Житената питка от Ангел Каралийчев. Разровила баба огнището, с кришом извадила питката и я потулила някъде. Ваньо и Кунето претършуваха кътовете, пъхаха главичките си под леглото, ровиха се в долапа, гледаха повторно в пещта. Няма я. «Бабо, дай ни питката, бабо!» замоли се Ваньо. «Бабке, молим ти се, дай ни я!» изправи се пред нея сестричето. «Шшт! Мировейте, че видите ли хурката!» сопна се баба им. «Бабичко, много сме гладни, ба!» с нажален глас пееше Кунето. «Я, зяпни да видя!» Пуста баба все не вярва. Кунето разтвори като рибка малката си устица. «Пъй, че огладняло момичето ми!» рече бабата. «Ами сега? Почакайте още малко да се върне от гората тетюви с шейната». «Де е питката, ба?» дръпна сукмана Иваньо и я погледна с очи, от които се гласяха да капнат две сълзи. «Де я отиде да си обиколи нивката. Не я ли видяхте кога изскокна? Я там, тича по пътя». Подир нея куцука Черньо и Джавка. Ваньо и Кунето залепиха очи на изпотения прозорец и видяха широкия, белия път. Нападал от небето сняг. Един човешки бой. Затрупал дърветата, затрупал малките каштурки, затрупал гората. Студено и страшно е по полето. Големи, изпосталяли вълци снуват по партината, гледат към село, където пушат комините, точат си зъбите и ръмжат. Никой не смее да ходи там. А тя, нищо и никаква питка, излязла от огъня с гореща глава, оттърсила от гърба си въглените и се търкулнала. Хайде, отива да си обиколи нивката. «Бабо», обърна се умислен Ваньо. Право ще кажеш, вярно ли е?» «Кое е?» «Оно и дето ни го разправи, че уж питката ходела да си обикаля нивката». «Вярно е, чедо, баба никога не лъже». «Ами и далеч ли е нивката?» Много е далеч». «Чак до голямата гора, че е зад нея», показа с пръст Кунето. Там. Двете деца пак опряха очи на прозореца. Пада ситен сняг. Сипе, затрупва къщите. Те пъшкат под дебелия юрган и дъхът им едва излиза през комините. Мудно крета по пътя една биволска шейна, накамарена с дърва. Преваля зад моста и чезне зад снега. «Бабо, хайде пак да ни разправиш за питката», обърнаха се двете замислени руси глави към очилатата бабичка. «Какво да ви разправям, нали? С нощи ви разправих. И още един път искаме». «Хубаво, слушайте». «Тя, питката», започна баба им, като излязла от огъня, озърнала се, смъкнала от гърба си въглените и полека се промъкнала пред крехнатата врата. Плюла си на петите и ударила на бяг. Подир нея се втурнал Черньо. Гонил я до моста, но не я достигнал, защото тя летяла напреде му като заек. Щом разбрал, че няма да я стигне, Черньо лавнал 2-3 пъти подир оня, що духа и се върнал. Минала питката през равното поле, навлязла в гората. Так му влязла в гората и насреща й, насред пътя, из невиделица изскочил вълк. Такъв 3 дни нищичко не хапнал. Облещил се и тропнал с крак. «Стой, питке, житена, както съм прегладнял, наведнъж ще те лапна, ама ме е страх да не се задавя». «Не дей, вълчо, брат да ми си. Ще се задавиш, много съм корава. Почакай ме тук, докато се върна. Мене баба ми заръча нивката да обиколя, където съм се родила, че да стана мека и сладка. Сега не съм за ядене, много съм гореща». Излъгал се глупавият вълк. Хванал вяра. Клекнал на пътя. Чака, студеният вятър брули ушите му. Питката хукнала. Бре нагоре, бре надолу, между старите дървета, право на нивата. Гледа голяма, широка нива. Насред нивата круша самосянка, стои като самодива в бяла премяна, а под синора кладенчето замръзнало. Навела се за червената от студ питка и попитала: «Тук ли е житцето?» «Тук е», рекла то стъничко гласче, като на пчелица. «Ами, будно ли е или спи?»
Будно е, трая си на топло под снега. Завило се през глава с бяла черга. Едвам диша. В гората било много страшно. Нивата е сред самата гора. Бучал лудият вятър. Дърветата плачели, а житцето се затоплило. Нищичко не ще да знае. Гладно ли е? Попитала го питката. Не. А тогас нека мирува, че на пролет, когато се стопи белият снежен юрган и славите запеят край нивата, стръкчетата му да израснат високо, едър клас да завържат. Ще напълнят житницата догоре. Нека знаят малките стръкчета. Всичките ще станат питки. Засмяло се тихо под снега житцето. Май го лъжела питката. Как може то да стане питка? Глупавичко е, защото е много мъничко. Само на 2 месеца. Тръгнала си питката назад. Свършила си работата и иде си от дома. Не минала през гората, ами заобиколила по долината, през ливадето, поела дълбокия път. Иде си. Ами вълкът, бабо? Вълкът клекнал сред гората, чака и трака с зъби, а студения вятър брули ушите му. Пустата питка колко е хитрушка. Вратникът скръцна. В двора влязоха шейни. Ваньо, тичай шейната! Иде си, тетьо, какъв е побелял! Хайде, куне, налей топла вода в менчето да си умие баща ти ръцете, защото цял ден е мръзнал. Пък аз ще отида в малката къща да видя дошла ли си е питката.